Подагра, ама защо? И не пропускай да тестваш някой важен меридиан, защото ще загубиш време. И пациента, и той ще загуби време. Един цитомегаловирус. Госпожа Даяня на 40 години. Тя си знае, че има цитомегаловирус. Доказан е 2 пъти цитомегаловируса и има един спонтанен аборт. Чувства се уморена, отровена, с главоболя, с хванат врат. Има вече 2 операции за ендометриоза, има фиброиди на матката, които цялата работа е завършила с пълна хистеректомия. Цитомегаловирус е изявен, засегнат е ляв бъбрек, лимфната система отляво и имунната система отляво дават сигнали. Типична картинка за вирусна инфекция. Ляво, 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 ляво. Работил е ферумиодатум, заедно с нозода се дават, и ехинафор за имунна система. Жената беше бизнес дама, която внезапно е повалена от атака множествена склероза. Преди 4 седмици започнала силна болка в дясно рамо и ръка и в болницата при ядрено-магнитен резонанс са потвърдили лезии и МС. Тя не можеше дори да говори. Не може да ходи, не може да говори и взема един куп лекарства, които всъщност в случая не й помагаха, защото не се знаеше причината за МС. Но тя беше колко можа да ми обясни, да пише, че има изтръпване и иглички на крайниците. Казах ви, че някой, ако усеща иглички на крайниците, дори да са епизодични, вие се отнасяйте много сериозно. Подуване на ходилата, сънлива непрекъснато. Пак съм ви казала, че е типично за вирус, а само преди 1 месец е била добре. Ето какво видях аз. ND1 е областта на кръста. Оттам зависи състоянието на краката й. Имунната система в ляво дава 2 сигнала и дълака ми дава 2 сигнала. Тази жена явно, че е горила свеща от двете страни. Тя е работила, докато се срине внезапно. И имаше толкова много коксаки, щамове А7, Б1, Б2, Б3 и Б6. И след 2 месеца, точно беше Коледа, тя идва без количка и ходи и влиза в кабинета ми, при което аз почти падам под масата. Аз съм в шок. Тя ми говори, честити ми Коледа, влиза. И аз си казах, тази жена е много силна. Мъжа й почина, 5 вируса преодоля и се оправи за 4 месеца. Едно 5-годишно детенце, от което пазя снимка, едно дете с розова рокличка на една люлка. Това дете се е родило по много болничко се е родило, с сива кожа, майката обяснява. Не плачела, бебето не плаче, не реагира при докосване, само спи. Такова бебе е била. Значи тя се е родила с вирус. Висок хемоглобин, приливали се и кръвна плазма. След това обаче развила екзема, която трае 5 години. Получава диария и ортикария от яйца, млечни продукти и сладки храни. И човек се чуди дали като са и приляли тая плазма, не са и приляли нещо. Защото тогава почва екземата. Обаче ляв сигнал, ляв сигнал, ляв сигнал.
За всеки случай съм проверила за паразити, не. Обаче очевидно детето се е родило с цитомегаловирус. Нали ви казвам, че много тежко се отразява на фетуса цитомегаловирус. Работил е Меркуриус дулчис. Аз още тогава нямах Меркурий микс като рецепта. Нозот, Меркурий дулчис и Екинафорс. Сложих я на диета за тези продукти, които и правят кожния проблем. То пък се оправи за по-малко от 2 месеца. Тук имаме още едно дете с епилепсия. Значи първия му епилептичен припадък е бил на 18 годишна възраст по време на зрелостни изпити. Грип го е влошавал. Той се чувства постоянно уморен, подпухнал, с свръхтегло. И ето ви сигнали. Имунна система, черен дроб и далак. Коксаки вируси B2 и B6. Меркуриус солюбилис работи и обикновено давам витамин С1000. Той понеже е голямо момче, 2 пъти дневно. Иначе давам 500 сутрин, 500 вечер милиграма. А той беше големичък, затова 1000. Вземал си е лекарствата, сложила съм го на машина, която дава вибрация 365 кГц. Това е резонансната честота на коксаки вирусите. Той не е имал припадъци през цялото време, намалил е теглото си и е влязъл в норма с изключение на черния дроб. Заради черния дроб съм дала ликоподиум и за 1 месец всичко е било нормално. Едно семейство, които имат безплодие. Първо е дошла госпожата. Тя е имала спонтанен аборт, фетус на 10 седмици, имала е често гадене, повръщане, високо кръвно, силно зачервени очи, има поликистоза на яйчниците, непоносимост към хормонална терапия и са й казали, че абортът е поради хормонален дисбаланс. Теста какво показва? Теста показва, че щитовидната жлеза отдясно не е добре, десният яйчник не е добре, черният дроб, първата му точка е висока, обаче погледнете бъбреците колко са зле. Аз се опитвам да й оправям хормони и бъбреци с сарсапарила, солидаго и лекарство за яйчници. Тя се чувства по-добре, кръвното й налягане е 140 на 80, по-добре, бъбреците леко подобрени и черният дроб подобрен, но не напълно. Отново лекувам яйчник и давам аргентум металикум. Идва след 1 месец с болки в бъбреците, обаче се разкрива картинка на цитомегаловирус. Цитомегаловирус, Меркуриус работи пак, сарсапарила работи и аз почнах да се съмнявам, че мъжът й не е здрав. Поисках да лекувам, да проверя мъжа й. Сега вече, като има инфертилити, като има безплодие на двойката, аз не съм съгласна да преглеждам само единия. И тя успя да забремене, след като излекувах и двамата. Иначе е безпредметно да лекуваш единия. Какво правим сега с госпожа Мариане? Тя има диагноза рак на матката, направена е пълна хистеректомия, завършени са химиотерапия и облъчване, но изглежда много болна. Ето ви една картинка. Имунна система, отгоре до долу зле.
лимфна система двустранно много зле и бял дроб двустранно не е добре. Това е самия стомах с езофагуса и ето ви сигнали СД. Той нещо, като го видите, да знаете, че е много зле работата. СД 80 е напреднал рак. Значи химиотерапия, радиотерапия не са помогнали и си продължава процеса. Хормоните са много разместени, обаче и съдовата система не е добре. Венозни съдове МЦ8, лимфни съдове МЦ9. Зле. Аз се опитвам да премахна ефекта от радиотерапията, от облъчването. Затова съм дала радиоброматум, за да изведеме радиоактивните частици от организма. Обаче тя има Human Papilloma вирус. Рака е от това. И съм дала, това е C1000, дето го пиша сега, вибрацията противораковата. Като съм предвидила и антивирусна смес, в която винаги има нозода на Human Papilloma вирус. Тук винаги слагам гама глобулин и алфа интерферон, да подсилим имунната система. Освен това, добавките са доста. Алфа-липоева киселина, коензим Q10, витамин С, кел. Всичко това са силни антиоксиданти. След 47 дни имунна и лимфна система скочиха в нормата. Жената има умора, хронична умора от 18 години. Тя казва, толкова съм уморена, че сърцето ми не иска да бие. Тя има един типичен симптом – редуване на запек и диария. Това показва, че лигавицата на червата е възпалена. Забелязала е, че когато е на протеинова диета е по-добре. Това си е всъщност кандида диетата. Повече протеини без въглехидрати. Още една кандида в мъж, в пениса. Болки, парене, дори разязвяване. Значи е стигнало до агресивната форма на кандида, която в лигавиците се е впила вече с хифата. Диагностицирали са го с кандида, дали са му лечение, обаче 6 месеца се е лекувал без успех. Ето колко много кандида има, не е само пениса. Това е много тежък случай на кандидоза. Казва се системна кандидоза. И съм предписала локално сода бикарбонат. Да не го сърби, да не му пари. Гъбична инфекция, диагноза. Това е една жена, която живее в Лондон и от 2 месеца насам не е добре. И изведнъж преди 8 месеца е получила септицемия, което е опасно състояние за живота. Била е по лекари, но става все по-зле. Сутрин усеща схващане и болезненост на стави и мускули. Има главоболие, сърбеж в очите, обриви и странно чувство подут корем и редуване на запек и диария. Ето ви и мукор, и криптококус. Едновременно. Защо има неврологични симптоми? Заради криптококуса. И са доказани афлатоксини. И именно те я тровят. Работи ацидум нитрикум. Това е потенцирана до 12C азотна киселина и селфуд, силен окислител. Улцерозен колит поради гъбички. Доказан е язвен колит в сигмоида на дебелото черво, в долната част. Не може да се храни. Получава тежест, оригвания, дори от вода. Даже има кръв в изпражненията и понякога има червена кръв, а понякога кафеникава,
Кога е червена кръвта? Когато е от края на червата, от храносмилата. А кафеникава, когато почва от по-горни краища. Това е един микс от гъби ужасяващ. Кандида, мукор, двата вида, трихофития, криптококус и аспергилус. Представете ли си? Язвен колит, ама от голям букет гъбички. И дала съм диета за 3 месеца, обаче аз ги викам, такъв тежък случай, го викам задължително, поне на 2 контролни прегледа. Не може да стане бързо. Ето ви ауромиодатум, моето любимо лекарство за гъбични инфекции. То е работило за тая жена. Далака ми е дал една висока точка. Какво значи това? Ами другите не реагират вече. Кръвта в изпражненията е спряла, правили са и нова колоноскопия и казва, че са се очудили, че има слаба улцерация, не както преди. 4 месеца вече не взема конвенционални лекарства, отслабнала е 10 кг, влязла е в норма. И какво съм направила? Още 1 месец лекарство. Жената си знае, че има проблем с захарта. Ако яде сладки неща, я болят ставите. Да, ама тя продължава да си яде сладки неща. Имунната съобщава, лимфната 80-ки, черния дроб засегнат, далака дава 1 точка, пък ставите двустранно дават възпалителен процес. Тук работи ацидум фосфорикум. Нозот, съдържащ антифънгъл микс е за трихофития, за криптококус и за 2 вида мукори. Това е доста патогени. Годишна девойка с екзема от бебе. Влошава се последните 3 години и получава белещи се петна, които се местят с подути лимфни възли в субмандибуларната област. И разбрала от някъде, че давам кандида диета и я опитала и видяла, че се подобрява. Имунната система хич не ще да реагира вече. От бебе, 20 години, черният дроб е затлачен и то функционалните му точки. F1, F2 и F3 са функционалните точки. Той вече се мъчи черния дроб. Далака обаче работи на пълна пара, защото тя е млада и силна. Кожата разбира се, че се обажда, обаче погледнете МЦ9 е лимфни съдове. Какво значи това? Гъбите са вече в кръвта й. Госпожата е на 59 години, има си официална диагноза левкемия. Това е състояние, когато се образуват огромен брой малки и незрели левкоцити, които не могат да вършат работата на имунната система, а всъщност изчерпват енергията. Тя е имала 8 пъти над нормата левкоцити, 80 000, а трябва да са от 5 до 10 000. Имунната система показва много силно раздразнение двустранно. Лимфоцитите са отдясно много зле, високо възбуждане 80. Вижте тънкото черво, двустранно. Бъбрека, левия бъбрек е възпален. Целият панкреас също и далака и пикочният мехур също е възпален. Циркулацията също е възбудена отдясно, а също и гениталиите V7 и V8, което е матка и яйчник отдясно, не са добре. Human папилома вирус.
Направила е левкемия на жената. Работи Крепс C1000, което е антиракова вибрация, и меркуриеви соли. Разбира се добавя антиоксидант. Рак на белите дробове. Диагнозата е поставена през август 2011 година. Започнало е с грипоподобни симптоми, обаче не се е поддавало на антибиотици. Открит е карцином на трахеята, неоперабилен. Няма как да се реже трахея. Проявява се с суха кашлица сутрин и температура не вдига пациента. Това е жена на 55 години. Вижте SD от 1 до 6 отдясно и PD от 1 до 6 отдясно. Съответно, съединително-тъканна дегенерация и паренхимна дегенерация. Белият дроб е паренхимен орган. Вижте C190, жената има емоционални проблеми. Имунната система зле, белият дроб отдясно зле, а пък бронхите P7 двустранно. Хормоните са нарушени отдясно. Работи C1000, Тимикс и силика. Магнезиевия пероксид, тук е писан магнезиев пероксид, обаче това е активната съставка на магнезиевия детокс. И аз съм дала лекарство за емоциите, Бах лекарства, които тествам върху точка C1. Защо мурсалски чай работи много добре? Защото има данни за туберкулоза. Тоест, в случая туберкулозата е възбудила процес, който е станал необратим. Тумор в мозъка. Детето е усетило болки във врата си и не може да си оправи главичката, я държи на криво. И плаче от болки нощем. Давали са му Волтарен, утайката повишена, има силни данни за възпаление. Детето има пожълтели длани, скенер е показал тумор на малкия мозък. Имунната система е силно възбудена, лимфната система жестоко възбудена, дебело черво в долната част, лявата низходяща част възпалено, циркулацията много зле, т.е. съдовете са засегнати. Черният дроб. Погледнете черен дроб на малко дете. Дълака се бори и ставите са засегнати. Детето има коксаки вируси от група Б, B1 и B4. И работят меркуриеви соли и антиоксиданти. Този пациент е 59 годишен, имал е втрисане цяла година и е вземал, какво мислите? Парацетамол. Откриват, че гръбначни прешлени са се стопили и го оперират. През 11 година септември откриват карцином на дебелото черво и провеждат химиолъчетерапия. Не е опериран, защото има някакво възпаление в тялото. Не знаят откъде е и човека идва да открие къде е това възпаление. Дебело черво, вижте, и отдясно и отляво. Всичко друго е нормално. Очевидно е, че химио и лъчетерапията са направили SD и PD нормално, обаче причинителя Clostridium си стои. Значи какво видяхме? Източник на възпалението е Clostridium. Сигналите за дегенерация са изчезнали след химио и радиотерапия, но патогена е оцелял. Тук имаме пример фасциолопсис, причиняващ големи проблеми. Това е китайския метил. Госпожата е 40 годишна,
с тежест в корема след прием на всякаква храна и вода от няколко години, отдавна. Подозира, че има паразити, взела е Вермокс, но не е помогнал и започнали са проблеми с щитовидната жлеза. Има сигнали за фастиолопсис от далак, черен дроб, имунна система. Тогава съм била в Южна Африка и там се продаваше американския препарат Para-90 във вид на капсули, който е също като нашата формула Para, течната, само че тогава се вземат 3 пъти дневно капсулки за 30 дни. Затова са 90 капсули. Те бяха налични в аптеката, към която работях. И съм ги изписала. Тя се е почувствала много по-добре, но все пак е уморена. FD е функционална точка, обаче имунната система е влязла в норма, SD е влязло в норма и остава дразнене в бъбреците и в щитовидната жлеза. Между другото, щитовидната жлеза се я регистрирали, че е извън нормата. Значи, ние сме спасили тази жена да не стигне до рак, без много да й обясняваме, че нейното СД беше повишено. Просто убиваме паразита, той престава да отделя токсини, а организма е намерил сили да се възстанови. И сега един изчистен спин, да видите, че всъщност може да се лекува. Борбата е била 13 месеца. Тази госпожа беше много почтена съпруга, пациентка моя, която 2 години преди това нищо и нямаше. Тя идваше за разни костни оплаквания, остеопороза, дребни работи. Обаче, 2 дни преди това дойде нейния съпруг и ми показва спин. Вируса ХИВ. Веднага си помислих и за нея и намерих начин да я поканя да дойде да видя какво става, защото аз се разтревожих. Тя си беше съвсем жена от почтено семейство, но може би мъжа я е скокнал някъде и е донесъл беля. Приложила съм капките, изготвени от лекарството на Питър Чапел, и интересно, че системата се вкарваше в норма от Тимикс, туберкулином. За нормализация на хормоните редувах естроген и прогестерон на всеки 2 седмици. Нали знаете, че естественият цикъл е така? Естроген, прогестерон, естроген, прогестерон. И аз се помъчих да я вкарам в норма, чрез малко насилствено подбутване на хормоните. Тя казала, че имало странно чувство по кожата и възникнаха още сигнали за спин. Значи процесът продължава. РП4 съответства на бялата пулпа, т.е. белите кръвни клетки. РП5 съответства на червената пулпа, т.е. засегнати са еритроцитите. РП6 е РЕС-системата, която явно се бори с вируса. Давам нозот за ХИВ-1 и ХИВ-2, кръстила съм го S-Mix. И капките, направени от лекарството на Питър Чапел. След 1 месец я вкарах в норма. Въпреки това продължавам тази рецепта S-Mix и Меркуриус цианатус, обаче не смея да го спра и я наблюдавах 13 месеца общо, защото ме беше страх. В същото време лекувах мъжа и се излекуваха и двамата. Но това, забележете, беше начало на инфекция. След 7 месеца пак съм я извикала и всичко си е в норма. Тук има още един случай. Господина пък изобщо не знае, че е ХИВ позитивен. Той казва, че идва при мене да му оправя запека.
Обаче той е хванал спина. Ето, вижте, тести са В7 отдясно е заразен, дават ми резонанс с ХИВ вирус. Черният дроб е зле, дълака отгоре до долу не е добре, имунна система зле и както обикновено и хормоналната система извън норма. Не стига, че имаше паразити, ами имаше и СПИН. Излиза и сигнал за туберкулоза даже. И ето комбинацията. Парагон, паракапките, а капките за вируса бяха с меркуриус цианатус. Това е много мощна меркуриева сол, комбинирана с ионите на циана, които са много силни, токсични. И лекарството на Питър Чапел PC1, нозот за вируса и Тимикс. След 3 месеца той влезе напълно в норма. Той изобщо не разбра какво става. Тук има един мъж, който се е развел с жена си, походил, лепнал каквото лепнал, после се събрали с жена си и я заразил. От 6 месеца има изтръпвания, лош сън, безпокойство и тревога. Няма сили да си държи ръцете вдигнати, значи и мускулатурата му вече спада. И се тревожеше много за жена си и за децата си и настоя при следващата консултация да ги тествам и тях. Жена му беше зле, децата бяха здрави. Те са родени преди тия истории с развода. Той имаше и ХИВ вирус, имаше и Епштейн-Бар вирус. Имунна система отляво сигнали, лимфна система отляво сигнали, дебело черво доста сигнали, щитовидна и хипофиза в лошо състояние, черен дроб отгоре до долу замърсен, измъчен, дълъг, погледнете, 90, 90, 86. Между другото, искам да ви обърна внимание, освен меркуриеви соли, които работят добре за ХИВ вируса, много добре работи платинум металикум, хомеопатично. Значи това е едно момиче, което има шизофрения от малко, от 4-5 клас. И взема толкова много лекарства, че момичето вече е на възраст 38 години и ходи като опиянено винаги ръка за ръка с майка си. Написаха ми един списък на лекарства, които взема всеки ден, искам да ви ги покажа и искам да го замеря. Обаче цялата му система е толкова потисната на това момиче, че то е вече като растение. Сега ще видите картинката. Искам само да ви покажа тези лекарства какво правят. Ето ги лекарствата, които взема всеки ден. Ципрекса, Лепонекс, Конволекс, Ривотрил, Акинетон, Пропранолон и вижте имунната система от 10 до 40, черният дроб 15, лимфна система 20 до 40, хормони от 10 до норма. Играе. Дебело черво 30 до 40, панкреас 30 и дълъг 30, тънко черво 30-40, а нервна система 20-30.